Здравейте, приятели! Аз съм Нели и добре дошли в мой кулинарен канал. Днес, както виждате пред мен, има зеленчуци. Ще си приготвим една много лесна туршия, която се приготвя само с вода и сол. Ще ферментира сама. Много лесна и много полезна за здравето. Ще го приготвя от зеле на по-големи парченца, карфиол, чушки и моркови. Може да сложите зелени домати и зеленчуци по желание. Също така се слага кервис. Тук може да сложите наистина каквото обичате и вие. И така, започваме. Както ви казах, ще си го сложа в този буркан. И ще ви покажа по какъв начин. Предварително съм си измила и зелето, и карфиола, всичко е приготвено. И ще си слагам на по-едри парченца, както ви казах. Слагам си зеле. Ще си сложа едно парче на дъното. И след това си слагам карфиол. Ще се сложа морков, ако искате цял, ако искате ще го разрежем на две. Срязвам го на две. Също така ще се сложа чушките цели, но ще си ги надупча с вилица. Просто така на няколко места. И ги слагаме в буркана. Тази също ще сложа две червени, две зелени. Отново си нареждаме зеле, моркови, чушки, докато си напълним буркана. И така, вижте как си наредих буркана с зеленчуци на по-едри парченца. Вътре, ако искате, аз имам от тези чорбаджийски чушки. Ще си сложа и две чушки отгоре. И така, вижте как си наредих буркана, какъв красив става, как ще си направим ферментацията. Сега ще си го напълня с вода. Как ще го приготвим? Сега ще си напълня буркана с вода. Така ще преценя колко вода събира буркана, тъй като ще го приготвя както приготвям киселото зеле. Става чудесно кисело зеле по този начин. Пълня буркана с вода. Защо го пълна с вода? Защото когато буркана е празен, събира едно количество вода. Когато е пълен, събира по-малко вода. Или сега в този буркан си премерих водата колко е. С литър. След това си вземам една тенджера и ще си сипя водата от буркана в тенджерата. Защо правя така? За да може да сложа точното количество сол необходима. И така, аз слагам на 1 литър 40 грама сол. Премервам си солта. И сега си слагам солта във водата. Може да разбъркате на студено, но аз ще си приготвя преварена. Така се приготвям киселото зеле.
Сега ще сложа на котлона, докато заври и се разтопи солта. След това ще изчакам да изстине водата и тогава ще залеем отново зелето. Водата завира, докато се стопи солта и след това се маха. Трябва да изстине. Сега отгоре върху буркана ще си сложа, тук съм си измила лозови листа. Ще си сложа 2 листа и ще притисна добре. Ето така ще сложа и 2 пръчици, за да държи. Водата, която сложих на котлона, вече изстина и ще залеем салатката. Заливам сега отгоре с водата, която, както ви казах, вече изстина. Сега ще затворя и ще държим на хладно. Няма нужда да бъде на слънце, както киселото зеле. Но ще трябва да се претаква всеки ден. Значи, ако вие в бидонче, може... Аз имам едно бидонче, ако ще ви покажа, може би след това, с кранче и източвам водата и наливам. В този случай обаче, или трябва да разтръсквате добре буркана всеки ден и да обръщате обратно. Ако искате, може също така да изсипете водата. Аз правя точно така. В една голяма тенджера всеки ден тази вода изсипам в тенджерата и след това си я наливам обратно. В продължение на 1 месец. Така се приготвих и кисело зеле, става чудесно. Просто с една бистра водичка и с естествена ферментация. Полезна, здравословна и чудесна салатка туршия. Това е, приятели, надявам се да ви харесва и тази идея, въпреки че всеки един от вас знае как се приготвя. Това е моят начин, винаги се приготвям по този начин салатка. Имам няколко вида салатки в канала, имам и с аспирин, и с ракия, с подправката на доктор Йоткер. Просто всеки може да реши за себе си какво обича. Но тази е здравословна. Надявам се да ви е харесало и тази рецепта. Ако е така, може да се абонирате за мой канал. Благодаря ви, бъдете живи и здрави и до нови срещи. Чао, чао!